Най-накрая време е да отворим Century Carbon Unicorn за първи път в България. Не е за първи път в България, със сигурност е нещо много търсено и желано от нас. Предполагам и от много потребители. Сега варим тук основни работи. И сега тук как се бърка? Сега не се чака. Ще трябва да ми асистира. Знаеш какво? Да го обърнем. Даже е доста по-тежък от пиланеса. Със сигурност. Цял метална рамка. С някой друг път сме изчаквания. Така, започваме да вадим опалянка. Един път кутийка. Една от кой си частката за всички ни. Любима част. Вмачваме на опаковъчните части. Тук. Това е много го мразим това. Направи се същата работа като при Creality, късо кабелче. Доста по-широк е спрямо повечето си конкуренти на пазара, с изключение на метална подложка. Двупосочна естествено. Тук. Да е някакво защитно фолиоце. Обаче забелязваме, че има ръбче по-трудно за чистене. Наподобява на Curity. Да, е под главата. Това е лянка. Пълна Anycubic. Пълен Anycubic. Това ти казвам. Голям тежък вентилатор. Ето, може да приближиш. Имаме резачка за филамент. От тук се развиват двата болта и падат целият нагревател с охладителя. Лесен достъп до един от вентилаторите. Лесен достъп за цялата нагревателна и термометрична система. По-тънки линейни релси спрямо конкурентите, тук са на 6 мм, обикновено се слагат 8 или 10, както и тук, може би с цел по-голяма скорост, по-лека глава. За още по-добър размер да ви докарахме и пиланес, за да можете да придобиете перфектна представа колко реално по-широки центурите вътре. Много по-широк. И със сигурност е доста по-тежък от пиланеса. Но иначе като цяло са абсолютни конкуренти на размерите си. 250 на 250. На 250? 256 беше сенсорите. 256, да. Не са го разпънали от край. Добре. Интересно е, че хубавото е, че има ръбчета за масата, което е малко по-добре от тези ръбчета на Bambu Lab. Но голямата разлика е... те и двата имат борт. Те и двата са ужас. И двата са трудни за чистене. Да. Така, иначе реално са абсолютно... Като качество, даже бих казал, че Bambu Lab има доста повече пластмасови части. Тук е изцяло метален корпус. Изглежда много по-риджит и легото спрямо Bambu. Да, може би оттам идват и килограмите. Добре. Време е да проверим какво са ни дали Елиго в комплекта. Колко са щедри. Дали са щедри колкото конкурентите. Така, със сигурност първото нещо, което ще изкараме е екрана, който е абсолютно копия на K1. Нерегулируем. Не. Статичен, не мърда. Абсолютно статичен, само с вход към кабела. Захранващ кабел, както обикновено. Стойка в момент, който почти никой не ползва. Трябва да ви подемем сега. Лепило, флашка. Ностра, която пак никой не ползва. Класически инструменти. Скрапари, после да купират Bambu Lab, няма лошо. Игла и, както казах, лепило и смазка. Добре. Така и така флашката е в нас. Да покажем къде всъщност са сложили флашката. В центъра на принтера. Може би е добре, може би не е добре. Тук е екрана. Технически пазя някак си това да не бъде закачен, но да. И
в момента спрямо всички конкуренти за първи път виждаме в момент, който е от дясната страна на принтера, а не отзад, както всички бамбута. Бамбута, креалицата, еникюбици и така нататък. Сега вече сме отзад зад принтерите, да видим каква е основната разлика всъщност между принтерите. Сигурно си има така, защото имаме няколко конкретни. Тук има два вентилатора. Много интересно. Един е за навътре, другия е за навън. По-малък отвор за филаменти, предполагаме по-малък пърч, ще видим. И естествено класическите свичове сложени на двата принтера. И нещо интересно, еливо са оставили един малък бонус тук, който е абсолютен вход за AMS. Даже прилича много на AMS-а на Bambu Lab. Дали ще работи, сега не можем да кажем със сигурност. Тук забелязваме, че един вентилатор е за навън, който изкарва чрез филтър мръсния въздух отвътре. И тук имаме втори вентилатор, който всъщност е аксуалният вентилатор, който не е сложен отзад като повечето принтери, а е сложен отпред, така да отстрани. Сега ще видим един бърз тест, колко лесно всъщност се сменя в Hot End спрямо повечето принтери на пазара. И най-вече конкурента му Pillane си S1 Carbon, Cobra, извинявам се, на Anycubic. Защото на Anycubic за сега води най-добра... Anycubic водят по това, че се сменят най-лесно дюзата. Окей, охо, да, ето. Целият хотенд, класически хотенд. Ето. Само че е интересно, че са подбрали. Това трябва да е месинг. Месинг ли ще е? Прилича на месинг. Много прилича на месинг. Така, пуснахме принтера, заигрява около 30 на секунди, тръгна цялата операционна система. Сега ще минем през минута да видим колко адекватно се държи екрана. Така, насоките, че трябва да развием трите болта, вече е готово. Welcome, blah. Device Self-Check. Като всеки производител, машините вече идват със собствени калибрации, няма нужда от наша намеса. Започваме и просто чакаме. Би трябвало да отнеме около 15 минути. One eternity later.